Айде на Бялата роза, продължаваме. Щом от Сърбия проиграха българско хоро, браво, добре. Прекрасни тази вечер, скъпи приятели и гости. Само да се разминеме, приятели. Така. Браво, Алиджана, браво. Браво, Алиджан. Вие танцувате, ли? Що не танцувате? Браво, Алиджан. Що не танцувате една бора? Сега сядате? Как сега сядате? Откъде сте ви? Какво ще изпеем за Стара Загора?
Какво на Сашо Роман? 7 дена, 7 нощи, будеш не соя. Невъзможна Браво, Бимчо, браво! За Стара Загора. нашата любов то дали няма утре да забравим финалните дни. Още помня твоите усни и очите ти, но дали ще забравим тежки думи, що тя боли. 7 дена, 7 нощи, будеш ще стоя и за твоята и се вяра няма да броса. 7 дена, 7 нощи, вече аз не знам, но не мога да забравя теби любов. Айде за Стара Загора, кажи! За Денчо Барона от Стара Загора. Това е Барона. Една голяма пара от Денчо Барона от Стара Загора. Седем нощи, будеш не стоя и не мога да забравя теби любов. 7 дена, 7 нощи, бароне, вече аз не спя и не мога да забравя теби любов, теби любов. За цялата година компания от Стара Загора някой ти звъни. Шегувам се. Сега продължаваме. Къде е рожденичка на това? Как се казва рожденичка? За Снежи, честит рожден ден, много пожелаваме ти много здраве, много щастие, много късмет, много любов. И така благословена и щастлива душа.